Сега е време да поканя тук до мен евродепутатът от ГЕРБ, ЕНП, Андрей Ковачев. Добър вечер и добре дошли, честит празник. Добър вечер, честит празник и на вас. Заповядайте, господин Ковачев. Започваме с Деня на Европа, разбира се. Доколко обединена е обаче Европа в Деня на Европа? В Деня на Европа винаги трябва да поглеждаме назад. Много хора казват, тези, които така имат монопола върху миналото или манипулират миналото, са тези, които определят настоящето и бъдещето ни. Затова винаги трябва да поглеждаме откъде тръгна Европа след ужасите на 20 век. Балкански войни, Междусъюзническа война, Първа световна война, Втора световна война, ужасни разрушения навсякъде в Европа. И желанието, първоначално в западната част на Европа, никога повече на нашия континент да няма война. И това не е клише. Особено младите хора трябва да са абсолютно наясно, че това не е нещо, което казват някой за оправдание, защо ни трябва Европейския съюз. Това е основната причина да сме заедно, да интегрираме икономиката ни, паричните ни взаимоотношения, общия пазар, търговията. Никога да няма възможност една страна на Европейския съюз да започне подготовка за някаква инвазия или за някаква агресия, насилие срещу друга страна от Европейския съюз. И това остава основното. Затова на днешния ден трябва да поглеждаме назад, трябва да се поучим от грешки, вероятно. Не само да се поучим, да ги знаеме тези грешки и никога да не ги повтаряме. Никога да не повтаряме това, което ни е разделяло, идеологите, които са ни разделяли, омразата, която един срещу друг са ни втълпявали в главите. Особено на Балканите, от двете страни на границите, ако говорим за Сърбия, за Македония, за Гърция, ако искате също така, където несправедливи договори, войни, насилия са разделяли семейства, разделили са един народ, когато става въпрос за българския. Това не трябва да се повтаря. Това е идеята на Обединена Европа, на бащите основатели на Европейския съюз, на мирното обединение сега на Западна и на Източна Европа след промените 89-та година. И това не трябва да бъде рискувано заради някакви политически дивиденти, заради сега, нали, говориме, ама поради това, че има миграция. Ами точно защото има миграция, има опасност от Африка, от Близкия изток. Точно за това трябва да сме единни, а не да се ограждаме и да мислиме, че ще се спасиме. Страните от Вишеградската четворка, обаче мислят по този начин. Ами, съм сигурен дали за своя крак. Ще успеят да се спасят по-отделно. Аз съм убеден, че общите решения са много по-ефективни в този глобализиращ се свят. Какво имаме около нас? Трябва да видим какви гиганти и сили имаме около нас. И Съединените щати, Русия, в Близкия изток, страните Саудитска Арабия, Иран, Турция, по-нататък Китай. Те не спът, те инвестират също в своите икономики. И ако искаме да останем силни, нашия девиз и на председателството Съединението прави силата е абсолютно правилния и важния и навременния и казвате, сега за Европейския съюз. Това трябва да бъде и водещото за Европейския съюз. Казахте Македония. Логично е да продължим на тази тема. Упреците обаче, вашите, от страна на президента Радев. Какво ви провокира? Македонският президент за голямо... За първи път президент... Да, и за това аз поздравявам президента Радев за това, че дойде на военното гробище, българското военно гробище в Ново село в Македония. Но така се случи, че македонският президент, за съжаление, два пъти, коя дума да използваме, не каза истината. Той първоначално каза, че ще дойде в София на парада. Не дойде. След това каза, че ще дойде на Ново село. Даже медиите, вашите колеги, цял ден казваха, ето двамата президенти ще дойдат. И се оказа в една изключително комична ситуация. Няколко стотин метра, където кацна българския президент, македонският президент отиде там, те се прегърнаха и той си тръгна. Той си тръгна. Дойде за малко българския президент на военното гробище и след това отиде при македонския президент. Аз смятам, че той не трябваше да отива при него, защото поведението... това е горе-долу за мен е унижение. Първо на македонския президент, след това и Румен Радев. Как да си го обясна? Той, според мен... Защо два пъти наказа истината? Си има така проблем с България.
смята, че в македонското общество това се приема негативно и ще има някакъв негатив върху него. Иска да играе, да продължи да играе на тази старата гроевистката теза. Години наред, която я слушахме обаче. Точно така, което е много жалко, между другото. След като имаме нови отношения, договора, намаляване на това антиговорене, дискриминацията. Имаме наистина много положителни сигнали. Когато държавния глава се държи по този начин, как очакваме този договор за добросъседство? Да не остане просто е така на листа. Последната година на господин Георги Иванов. Но въпреки всичко е държавен глава. За съжаление, наистина, аз много се надявах и затова беше и моето разочарование, което споделих. Много се надявах, че двамата държавни глави на Македония и на България ще бъдат заедно. Както съм много се надявах и че двете църкви, Българската православна църква и Македонската православна църква, ще бъдат заедно. За съжаление, пак изключително странна ситуация. Македонската православна църква почете паметта на нашите, на българските войни. Но Българската православна църква не. Тя не изпрати нито един свещеник. От страх ли според вас? На мен ми стана много, как да кажа, тъжно за това нещо. Затова го изподелих и в моята Фейсбук страница. Не знам какви са... Аз мотивите не на Българската да се православна църква. В техните дела. Не знам какви са мотивите, но не смятам, че са правилни, когато става въпрос за отдаване на почет към нашите предшественици, които са дали живота си за отечеството. И които не са били разделени по този начин, както сега сме разделени, комунизма ни е разделили. И другото, което беше така... Къде към нашия държавен глава Румен Радев и критиките, които отправихте към него, грешките, които според вас е допуснал? Трябва да се казват нещата с истинските имена. Извинявам се много. Ужасите от миналото, които преди малко споменах, че трябва да ги знаеме и никога да не ги повтаряме. Това, че ни заличиха едно кощунство, българските гробовете, костите на нашите предци са взривявани, унищожавани, защитавани. Той каза, че имало някаква политическа конюнктура или нещо такова. Ми не е това. Комунистическия режим тогава имаше тази политика. На Тито имаше в Югославия тази политика и това беше комунизма, който извърши тези престъпления. От българска страна също бяха извършени изключително големи престъпления от българските комунисти спрямо Македония. Да не говорим за процесите, които течаха в началото на 1944 година по отношение на Македония. Дебългаризацията на Пиринския казвате, край. Румен Радев си спести някои факти ли? И просто за мен е важно историята да се знае. Нека да имаме нормален политически диалог по тази тема, а не истерия, нито пък някаква друга с фалшиви новини пропаганда, която видях, че се казахте към Румен Радев, цитирам, надскочете пристрастията си към комунизма и Георги Димитров. Затова ви задавам много въпрос. Много е важно, когато ние казваме на македонската страна, дайте да направим историческа комисия. 7 души от България, 7 души от Македония и да седнеме да видим историческите да факти, базирано на историческите, истинските документите, на артефактите, на оригиналните текстове, да си погледнем и в България. Дали интерпретацията, която ние имаме на историята, е точно базирана на историческите факти или не? Какви неща или са били преподавани десетилетия наред? Политически, нали и така? И са набивани в главите на поколения българи. Дали това е наистина истина, нали, обективно пресъздадената история? И дали винаги трябва историята да бъде използвана за политически цели, било то отляво или отдясно? И така се пише историята. Дали това е правилно? Аз започнах с това, че нека на този ден да се обърнем назад, да помниме, да видиме ужасите на 20 век, честно и откровенно, било то отляво или отдясно. Няма никакво значение, няма нужда да правим някакъв идеологически прочит на историята и никога да не повтаряме това, което е било преди това, да работиме за един просперитет и мир в нашето настояще и бъдеще, което според мен може да гарантира само единен Европейски съюз. Сега за комисиите ще поговорим с вас и какво решение да очакваме от тези комисии, защото е много важно, е страшно много различно. Преди това чухме много анализатори след тези ваши думи да казват, видяхме рунд пореден между ГЕРБ и президента. Така ли е? Аз не искам да
бъда по някакъв начин, как да кажа, рефер на рундове или да говоря в това направление. Според мене, в една държава трябва в синхрон да работят институциите за благото на хората. Това е, разбира се, може би идеалният вариант. Не винаги се случва така. Ще дораснем ли, господин Ковачев, до този идеален вариант? Когато имаме идеология зад това и когато от една страна казва Конституцията, че държавният глава е надпартиен и трябва да се опитва да обединява колкото е възможно, за това ще отправя и моя призив отново към господин Радев. Не само интерпретацията от комунизма трябва да бъде преглеждана, а истината да бъде почитана, както той явно предпочита, но го призовавам да направи този жест и да дойде на Белене следващата седмица, на концентрационния лагер Белене, да почетеме жертвите на комунистическата диктатура. Аз наистина се надявам този жест българския държавен глава, който институцията президентство уважавам изключително много, да направи към страдалците, които минаха през ужасите на след 1944 година. Вярвате ли обаче, че ще се случи? Призовавате. Надявам се. Много се надявам. Отправяте апел. Да. И последен въпрос на тази тема. Докато има такива престрелки между институциите, как българите да вярват на институциите? Ако вземем за пример други развити европейски държави, виждаме там диалога. Диалог има и в България. Нека да не представяме нещата в толкова черни краски, но има и много лични нападки. Има, разбира се, има и в нашето общество. Ние нямаме, за съжаление, все още се делиме така на ляво, на интерпретацията на историята от едната страна, на интерпретацията от историята от другата страна. На филиофоби все още се делим, факт. Това не е добро. Ние трябва да имаме обща визия, както за миналото, според мене, може би е идеалният вариант, който няма да се случи, но според мене трябва поне до някъде. В момента сме категорично на различни позиции. Комунистите или сега, както се наричат, си празнуват 9 септември, си празнуват тези неща, които пък една огромна част от българите смятат, че е първоисточника на злото, на това, което доведе десетилетия наред. Ние все още да казваме, ама ние сме много изостанали. Нека се обърнем назад, да видим откъде сме тръгнали. От трите фалита на комунизма и от всичките неща, които много трудно могат в кратко време да бъдат представени, но всеки в своето семейство си има своята история и семейна, и на своите съседи, и на своите приятели, съученици, и знаеме какво е било преди това. Моето желание е българските институции да работят в синхрон, в интерес на гражданите. Ние сме достоен активен член на Европейския съюз. От нас зависи доста в момента, особено като председател на съвета, формирането на европейските политики. Слушват се в нашия глас, особено що се отнася до активната външна политика, която води правителството по отношение на Западните Балкани. Аз вчера се върнах от Косово и от Сърбия, където от първа ръка с срещите ми в Косово с министър-председателя. Сега ще ни разкажете. И с представители на правителството и неправителствения сектор видях колко, с каква благодарност и уважение към България се отнасят. Разбира се, се срещнат и с българската общност. Как изглежда там ситуацията в Косово? Общност. Косово се надява с Сърбия да се намери едно взаимно приемливо решение с тази идея за асоциация на сръбските общини в Северно Косово. Във втората половина на тази година онзи договор от 2013 година, ако върнем лентата назад. Няколко срещи, които са под медиацията на Могерини, на Европейския съюз. И тяхната надежда е, че ще се намери не още един провален кръг на преговори, но да се намери крайното решение. Вярвате ли, че ще се случи? За Косово и за Сърбия. И там диалога. Виждате ли, все думичката диалог не е основна в нашия разговор. Вижте на Балканите колко много история има. Аз не съм човек, който много уважава преди неговото отношение към България Чърчил, но Чърчил има едно изречение, което казва: Балканите произвеждат повече история, отколкото могат да храносмилат.
Така че имаме проблема Атина Скопие, имаме проблема Прищина Белград и има още по-големия проблем Босна. Босна, Дейтън, който много трудно функционира тази федерация. Там всички експерти и всички мои колеги смятат, че най-големият проблем на Балканите е Босна и Херцеговина. След това, разбира се... И там може искрата ето така да бъде запалена. Много лесно, да. Много лесно. Какво трябва да направим? Не трябва да правим същата грешка, като което в Босна с ислямският елемент и в Косово. Косово трябва да остане така лаицистка или светска държава. Какво трябва да направим от срещата на върха в София да излезне много силен политически сигнал, че бъдещето на този регион е в Европейския съюз. И този сигнал е насочен както към гражданите на този регион, така и към други геополитически играчи. Да речем на Русия. Турция, Саудитска Арабия или който и да било, Китай. Ние искаме с тези страни взаимно изгодни, добри отношения. Никой не е срещу нито Русия, нито Турция, нито Китай. Напротив, с Китай искаме да имаме също добри икономически отношения. Но, що се отнася до политическото бъдеще на този регион, то е в един обединен европейски дом. Това е мнозинството от гражданите, включително и в самата Сърбия, въпреки че Сърбия има някъде около 52-48%. Там е доста малко мнозинството, което е за европейското членство на Сърбия. Малка разлика, там, но и там повечето са за това. Да не говорим за другите страни. В Косово над 85%, в другите страни също, в Македония към 70%. Така че Черна гора и Босна и Херцеговина, Албания също огромен процент. Огромната част от гражданите на тези страни желаят техните страни да се включат в Европейския съюз. За това и смелостта на българското председателство да постави тази много деликатна тема. Много хора ни съветваха преди това: не дейте поставя темата Западния Балкан, няма обща така визия в Европейския съюз. Сега много страни не знаят. Никой няма да обърне внимание. Това бяха първите реплики, които чухме. Точно така. И мисля, че успяхме да постигнем. Имаме проектотекст на декларацията 28 плюс 6, всяка от страните, която иска да се присъедини към декларацията, към политическата декларация. И аз смятам, че този силен политически сигнал ще дойде следващата седмица от София и той трябва да бъде чут, отново да повторя, както към гражданите. Ще бъде успешна тази среща на върха, казвате вие, господин Ковачев. Трябва да бъде успешна 15 години след Солун. Какво се случва? Иначе демотивираме хората от този регион. Те без друго лесно се демотивират. Мотивираме другите да работят още по-сериозно в региона, да използват многото интереси, за които сме говорили неведнъж с вас. Пропагандни теми и начини на водене на пропагандна война. Между другото, нека да си го кажем. Фалшивите новини са един феномен, който се разпространява. Вие бяхте засегнат от една такава фалшива новина. Тук съм, така че тя явно е фалшива. Кой стои зад това, на което станахме свидетели вчера? Излезе информацията, че прокуратурата ви изгащила и така нататък в Европейския парламент. Няма представа. Но все пак този сайт е достатъчно така самоироничен към себе си. Отгоре е написано: това са фалшиви новини и шеги и закачки. Точно така е написано. Само, че доста хора се хванаха на тази новина и закачка. Всеки сам решава на какво да вярва и на какво да не вярва, но сериозното е, че този феномен на фалшивите новини въздейства много, така бих казал, интелигентно. Той идентифицира чувствителните теми за всяка страна. Миграция, религия, някакви чувствителни други семейни традиции. И върху тях се работи изключително много, върху страховете на гражданите. Било то в Германия, във Франция, във Великобритания. Това беше и решението на Брексита. Се манипулира. И само когато те се разпространят изключително много и се преобръща, може да се преобърне и общественото мнение в една или друга посока по някои от темите. Нека да си спомним истерията с Истанбулската конвенция, защото Истанбулска конвенция... Грешка ли беше, господин Ковачев?
За вас сме говорили преди на тази тема. Не беше кое представена да добре ли на хората? Защото чухме премиер Борисов да казва. Това беше грешка, че хората не ни разбраха. Всичко първа може да се говори предстои сега. Въпросът е наистина как така се случи, че точно в България много по, бих казал, традиционалисти, консервативни страни, Грузия, Турция, Сърбия, Албания, кой ли не Полша, нямаше никакъв дебат. България и Хърватска бяха страните, където беше изнесен така сериозен отпор, като фалшивите новини тук наистина играха много сериозно върху страховете на гражданите. А и ролята на Българската православна църква върху, все пак не трябва да забравим, когато това, говорим за Истанбулската конвенция и нейната трябва да позиция. Попитате, трябва да попитате... Питали сме. Питали сме. Тези страхове, за които говорите вие в момента. Да, тези страхове на граждани, които са, пак казвам, легитимни страхове, нямат нищо общо с темата, защитата на жените и домашното насилие. Няма апокалипсис, няма нито в Грузия се е случило третия пол или някой е разпаднал обществото или сме казали на децата да правят това и това. Какво е стереотипа? Стереотипът е точно това, че ромката не трябва да ражда на 12 или на 13 години. И който смята, че трябва да защитава този стереотип, той трябва да го обясни защо е така. Те първо ще има ли дебати за Истанбулската конвенция? Ще бъде ли разказана по-добре и необходимо ли е, ви питам? Нека Конституционният съд да си каже думата, дали има нужда от промяна в Конституция. Според мен няма нужда. Но и защо да има нужда? Аз не виждам. Това е конвенция. Това не е регламент или някаква директива, която трябва едно към едно да се използва. Но нека и да се свършим и ние работата в България. Законодателството да се спазва, каквото имаме. Да се съответно преследват случаите на за което казах за малотретирането, разбира се. На хора, и не си спазваме закони, които не си ги спазваме. Да. Факт. Да. Така е. И на финал, как ви изглеждат тези думи на Вучич? Ще попитам Путин. Какво мисли за Косово? Да си се върнем на нашата тема в рамките на една минута. Защото сега предстои срещата на върха Косово, и пак се връщаме. Тогава в Косово съвсем легитимно ще кажат, ще попитаме Тръмп какво мисли за Косово. Нали това беше идеята, че медиатора е Европейския съюз, Европейската комисия между Косово и Сърбия. И двете страни са заявили ясно, че имат желание да бъдат част от Европейския съюз. Косово и от Евроатлантическата общност. Сърбия заявила, че няма желание за НАТО, което е нейно легитимно право. Това няма никакъв проблем. Но въпросът е, че и двете страни искат в Европейския съюз. Тогава защо трябва да питаме или Тръмп, или Путин за бъдещето на... или за бъдещото решение между двете страни. Но това отново трябва да се попита или трябва да се знае каква е ситуацията в самата Сърбия. Аз вчера имах възможността да се видя в Цариброд с представители от нашата общност, какво е там? Които ме заведоха горе над Цариброд на разрушеното, осквернено българско военно гробище. Изключително тежка, тъжна ситуация. Войнишките гробове и на нашите офицери са абсолютно заличени. Едно малко кръщче е останало над тревата. Казаха, че е на командира на войниците. Изчегъртани са думите в памет на героите и българският флаг, българският, извинявайте, герб. Тази инерция, това наследство от миналото е много тежко на Балканите. Толкова много препятствия, дискриминация спрямо нашата общност. Те не желаят да им възстановят и името. Да, обаче. Името Цариброд все още, въпреки двете решения на Общинския съвет, писмото до Министерство на държавната администрация в Белград. Има много въпроси. Там очакваме ви отново. Само да кажа, че поне успя българската дипломация и посланика ни да отменят този позорен ученически конкурс за българските зверства, който беше пуснат във всички училища на Сърбия, младите ученици, учениците, младите поколения на Сърбия да пишат за българските зверства в Сърбия или, както те казват, в Вардарска Сърбия, в Косово и в Сърбия.
тези рецидиви от миналото, подкрепени от, от Сръбската православна църква, за съжаление ги има все още. И аз се за надявам, тези различията първо ще говорим, защото това са много сериозни теми. На европейска Сърбия, на тези, на младите да хора, видим, обаче, които искат Ковачев. Европейското бъдеще. Аз смятам, че единствено това е възможността за просперитет. Европейско бъдеще за просперитет в Деня на Европа. Благодаря ви.